тази вечер. Произлезе нещо супер интересно. Получиха се нещата, както и аз самия не очаквах. Станаха еднакви срещи, еднакъв стил, енергия. Точно идеята на Savages, идеята на равностойността на битките. Публиката взе дейно участие във всичко това, което се случи. Просто се получи прекрасно, според мен. Разнородността на срещите, говорим за млади таланти, говорим за суперфайтови надпревари, които са, виждате, много интересни, две срещи в една вечер за един състезател. Всичко това като съвкупност във формата, мисля, че наистина сме новатори за България и се надяваме наистина да може да го надградим. Началото, Шумен беше теста на проекта. Заповядайте на 28 септември във Варна. Това, което очакваме, е нещо по-голямо, по-интересно. Със сигурност ще имаме доста, както каза и колегата ми, доста нови идеи, които да реализираме там. Това е нещо, което едва ли ще е правено в България до сега. Със сигурност ще е интересно за всички. Savages. Това е нещо, което ще искате да видите.